Здравейте, аз съм Мартао и днес ще играем на Sniper 3D мод. Окей, почваме на Sniper 3D мод. Епизода се надявам да ви хареса. Купих си една пушка Ократ, последната пушка. И така. Добре, почваме. Зарядам. Shot to kill. Assassin, Sniper, Assassin, Shot to kill. Ето готово. Assassin, той е Assassin. Ако сте чували Assassin Creed, тази игра, там пише същото Assassin, но после Creed и така. Това е за PlayStation 3. Или четворка, или да. Или на телефон можете да си я свалите, но тя е много боища, много битки. Аз съм играл, понеже имам PlayStation 4 и PlayStation 3. Имам и двата PlayStation. Добре, сега няма да говорим за това. Да създаваме по играта Sniper 3D. Както знаете, ми е на хак. Тук трябва да сменя една пушка. Да си взема една пушка. С окра. Защото бях с пистолет да видя нещо. Отивам за окра. Тя е последната пушка. Ето имам окра. Вижте и изображението. Сега ще видите изображението, като заредим. Нареждам. Аз всичко съм апдейтнал в тази пушка. Добре, бе, това. Чакаме. Ето, това е пушката. Окра. Тя е доста готина. Тя е много скъпа. 3500 диаманта. Както виждате, блести. И оптиката е готина. Добре, почваме да играем с нея. Доста е яка тази окра. Доста е яка. Окей, нещо. Окей, стана, зареждам. Мисия. Зареждам мисията. Добре, първо почваме там, те да ги отрепем. Опа, те ги отрепаме. Чао. След този ме стреля, отрепваме я. После тия ме стрелят и отрепваме. Опа, там има един. Goodbye, bitch. Изстрел взрив. От него не остана нищо, освен снайпера му. Това беше яко и готино. И яко и готино. Тази тук пушка 2. Знам я пушка 2. Няма да бъдем с окра. Готината пушка, както ви казах. Окей. Отиваме в първа пушка. Не, няма да бъдем с окра, тая готината окра. Ще бъдем с първа пушка, с втора пушка. За време. Давай,
Тези са доста фак. Да, ето тази е втората пушка. Песк. И вече идем тук. Почваме. Украя някъде около 300-та. Не знам. И най-готината пушка е Укра. Много е яка. Описвам яка, готина, страхотна. Особено на хак. Хака се надявам да ви хареса. После ще се пробвам да ви покажа, ако я намеря играта в Up2Date, как да си изтеглите. Ай тук. Трябва да убия. О, това е ново и яко. Тук отключих ново нещо. Добре, след малко епизода приключва. Даже сега епизода приключва, за да не го направя твърде дълъг. Като зареди. Защото трябва да показвам как да си свалите. Добре. Само да видя на нещо. Окей. Показвам. Сега наптуйте. Ако стане, стане. Ако не стане, не стане. Не съм обещал. Не става. И това що не става, бе? Просто Wi-Fi е слаб. Пробвам с мобилните данни, ако стане. Защото трябва да ви покажа. Окей, наредих. Реди. Home. Окей, стана. Стана. Тук. Да. Окей. Clash of Clans, не. Facebook, не. FIFA 16, не. Търсим играта. Не знам как се казва. Нещо. Five Nights at Freddy с демо. Не знам къде е тази демо. Добре, търсиме. Лего Марвел, не. Наблизо сме до играта до тая. Реостел, то жива стомана, не. Уикс, не. Security, не, танк. Окей, няма да я намерим явно. И добре, ще се видим следващия път в трети епизод. Хора, оставяйте лайкове, абонирайте се, пишете коментари и в коментарите кои игри да играя, моля. После казвайте на вашите приятели и така. Добре, ще се видим следващия път. Аз съм Артал.